Може сами да се убедите как боклуците от Bulsat.com ни взимат парите, а нищо не дават замяна. Телевизия? Няма телевизия. Включваме, изключваме, пак включваме глупавото им устройство и не се получава абсолютно нищо. Времето е хубаво, не вали дъжд, не вали сняг, навънка няма буря. Няма нищо. Нова телевизия няма. BTV също няма. Има ли някоя програма, която въобще да я има? Вземете Bulsat.com, дайте парите си за нищо. Тръгна! Не може да бъде! Пак спря! Сега ще видите качеството на Bulsat.com. Невероятно е, нали? Тридесет дена им звъниме през ден. Или идват след 2 дена и положението остава пак същото, или въобще не идват. Купете Bulsat.com, абонирайте се за 10 години напред. Bulsat.com, това е истината. Ето. Уникален случай. 6-ти канал. 5-ти канал. 4-ти. 3-ти. Не може да бъде, тръгна. За колко време? Броихте ли? 1 секунда. Чакаме, колко сме търпеливи. Още чакаме. Хоп! Превключваме. Няма никой. Штрак. Отново няма никой. Няма такива боклуци. Взимат ни парите и нищо не дават. Bulsat.com. Купете Bulsat.com.